Вчера имахме лед. Дупките от градушката. Колко дена след градушката? 3 ли, 4 ли? 3-4 дена след градушката. 3-4 дена след градушката са имали лед. Сега се е разтопил в земята дупки. Погледнете череш. Аз такова нещо не съм виждал. На тая череша на цялата кората е ошмулена. Гледай. Даже тук е обелило и дървесината. Е, тук смята е обелило и дървесината. Е, тук в тая част е направо брутално. Изглежда като... Е, това ябълка е вания, дали ще стане нещо от нея? Ще стане. Ябълчета са млада. А това са круши деканка. Това. А то младите направо ме пречупило стъблото. Да, и тъй наседно. дали да ги вада. Може да избият. Вижте какво става край шипка. Оставим до наесен. Да видим кой типът. Няма едно листенце. Големи орехови, всякакви дървета. Зимен пейзаж. Виж кавата горе. Края на юни. Е, това е слива Голсар ли, какво беше там нещо? Да. Или Анджелино беше, да. Млада слива. Анджелино, как е такъв това? Ей ги черещи. Ето тук е реката, къде е варела. Млада слива. Ето го реката, къде е варела. Да, къде е влачила череши. И оттам е изляла от пътя, тук влиза. Колко тона череши каза, че е имало? Малко 2 тона и половина череши имаше на... 2 тона и половина череши по дърветата, всичко долу. Ужас. Дори голисната гора е със свалени иглички и клонки. Игличките с целите от двора ми. И голисната гора е помляна отгоре. От северозапад. Горе-долу от северозапад е пристигнал. Така, нали така? Е, там от една страна. Но като посока от северозапад. И въпреки, че са уж под Балкана, всъщност се получава нещо като фуния ли се е получило. Какво да кажем? Е много голямо.